съм, за да споделя с вас още едно месечно намаление, именно уреда на Zytgard Pro за дълбоко почистване на лице. Ще оставя цената тук, тъй като много дами се свързаха с мен и споделиха, че цената за тях е доста висока. Но искам да уточня нещо. Както давате пари за уреди за лична хигиена, като епилатори или преси, мъжи за коса и ги използвате 10-15 години, този уред е на същия принцип. Има също така и гаранция при самото закупуване. Имам позната, която има стария модел и го използва от 8 години. Единственото, което се сменя, е четката. Четката е с частици от наносребро и има антибактериален ефект. Така че ако имате неравномерен тен, финни линии, бръчки, петна от акне, пигментни петна, искате по-равномерен тен, чиста кожа, този уред просто трябва да го притежавате. Не се притеснявайте за другите приставки, защото всяка една от тях се продава по-отделно. Цената е 130 лева, така че може да започнете с този комплект, след което, когато имате възможност, да си добавите и другите приставки. Тази приставка е за по-дълбоко проникване на самите продукти, които нанасяте. Просто се сменя. Това е просто най-добрата ми инвестиция, защото едно почистване, дълбоко почистване на лице в салон струва от порядъка на 100-200 плюс лева. А откакто ползвам този уред, просто нямам нужда от това. Даже пилинга все още не съм го използвала. Където и да отида, тези две приставки са с мене. Препоръчвам, силно препоръчвам.